Добър вечер, гледате новините на канал 3 в петък, 20 март, аз съм Яна Мойсеева. Първи излекуван от коронавирус у нас. 17 са новите положителни проби в България. С това броят на заболелите става общо 127. От тях 3 починаха. Към картата на засегнатите области се причисли и Добрич, където заразените са 4. По време на редовния брифинг на оперативния щаб станаха ясни и новите по-строги мерки за справяне с вируса. Сред забраните са посещенията в паркове, детски спортни площадки и съоръжения на открити обществени места. Органите на Министерството на вътрешните работи ще организират контролно-пропускателни пунктове на входно-изходните пътища на областните центрове и ще извършват проверка на целта на пътуването на гражданите. През контролно-пропускателните пунктове ще се пропускат преминаването на лица в случай на неотложно пътуване, обусловено от доказана потребност от трудово естество, здравословни причини, за връщане в собствения настоящ адрес, дом или постоянен адрес. Това се удостоверява със служебна бележка от работодателя, медицински документ или документ за самоличност. Забранява се на лицата до 60 годишна възраст да посещават хранителни магазини и аптеки всеки ден в периода от 8:30 до 10:30. Препоръката ми е в рамките на 2 дена всички, които работят на работни места, които са извън областите градове, да направят така, че да получат съответните бележки с уверение от работодателя, че те работят точно на това място. От общо 129 проби в страната, от Военно-медицинска академия има 6 положителни. От Националния център по заразни и паразитни болести 7. В Стара Загора пробите са отрицателни, а от направените във Варна положителните резултати са 4, като те идват от Добрич. В добро състояние са и не изискват някакви специални мерки към тях. От болните, които се намират на болнично лечение, най-тежко състоянието и към критично е на болния, който е интубиран в Пирогов. Потвърди се положителната проба на пациентът Беглет от Пирогов. Добрата новина за деня е, че вече има един излекуван от COVID-19 у нас. Едната пациентка, която беше придружителка на доцентката, е дала вече 2 отрицателни проби. И ние ще я изпишем утре. За диагностициране и лечение на заразените у нас, дарение на лекарства и 5000 теста за COVID-19 направи и Кирил Домовчиев, съобщи още началникът на Националния оперативен щаб. Армията излиза на улицата, за да следи за нарушаване на домашната карантина заради коронавируса, решиха окончателно депутатите. По време на извънредното положение работодателите ще могат да пускат служителите си само в платен отпуск и то за половината от срока, който им се полага. Работата на народните представители по пакета от мерки продължава цял ден. Подробностите обобщава сега Запрян Запрянов. Добър вечер! Добър вечер! По-голямата част от спорните моменти, касаещи спешния пакет от мерки, които да се приложат в рамките на извънредното положение, вече са приети, така че бихме могли да направим синтез на информацията. Предложение на БСП, което в хода на днешния ден беше отхвърлено, в последствие депутатите го одобриха. То е наистина любопитно и касае следното. По време на извънредното положение търговците ще продават стоки на цени равни на средно аритметичните цени от предходните 3 месеца преди извънредното положение. Ако трябва да го кажем по друг начин, ако една стока преди 3 месеца е струвала 1 лев и 20 стотинки, преди 2 месеца 1 лев и 40 стотинки, а преди 1 месец 1 лев и 60 стотинки, то цената, на която ще се продава до 13 април или до края на извънредното положение, ще бъде 1 лев и 40 стотинки. Също така, депутатите решиха да се доверят на армията за опазването на обществения ред в рамките на извънредното положение. Военнослужащите на практика ще изпълняват полицейски функции и ще следят за контрола както в градовете, така и по границите. Също така ще има отсрочка и заплащането на битови сметки за парно, за ток, за телефон и вода.
Подробности обаче от днешния ден вижте в репортажа. Законът влезе в пленарната зала на първо четене в сряда, а вчера текстовете бяха подложени на 8-часови дебати и редица промени в правната комисия. Много депутатите определиха свършената до момента работа като пълен хаос. Този закон трябваше да уреди само онези неотложни действия и правомощия в условията на извънредно положение. В днешния законопроект се предлагат редица мерки, които биха били абсолютно неприемливи в една нормална ситуация. За съжаление, обаче, ситуацията не е нормална. Червените депутати се възпротивиха на закона точка по точка, като започнаха с гласуването на самото заглавие. Политиците на 21 век обявиха субсидии, подкрепа за домакинство. Какво от това виждаме в закона, който вие предлагате? Засилване на репресиите? Отнемане на права, подслушване на хора. Депутатите решиха по време на извънредното положение работодателите да пускат служителите само в платен отпуск. Работодателите всъщност и органа по назначение може да предостави половината от платения годишен отпуск. Люти скандали породи и решението армията да влезе в редиците за борба с COVID-19. Военните ще следят под лупа, нарушава ли се строгата домашна карантина. Когато става въпрос даже за лица, които са избягали от карантина, да ги преследваме с танкови БТР и да ги спираме, някак се ми се струва твърх усилия за това нещо. Не мога да разбера защо армията в една извънредна ситуация трябва да стои индиферентно. Когато на тази армия можем да разчитаме в далеч по-тежки условия. Нали по този начин гражданите ще бъдат по-сигурни, че мерките, които са наложени, ще се спазват. Депутатите не разрешиха да има един месец отсрочка за вноски по кредити, но решиха да няма лихви за просрочени кредити в извънредното положение. Няма да се налагат запори върху банкови сметки на физически лица и лечебни заведения, както и върху заплати и пенсии. Има немалко хора, които ще бъдат освободени от работа, други, които ще получават частично възнаграждение. И всичко това налага държавата да гарантира всъщност тяхното оцеляване чрез подобна банкова ваканция. Извънредният закон постави още пределна цена на лекарствата, отпуска помощ за съкратените работници в размер на 60% от заплатите им, увеличава срокът за плащане на битови сметки от 10 на 20 дни, отпадат и санкциите за медицински лица, които отказват лекарска помощ по време на пандемията, инкриминират се фалшивите новини и злоупотребите, свързани с COVID-19. А здравният министър Кирил Ананиев ще има карт-бланш да въвежда още ограничения заради коронавируса, за да спре разпространението му. И нещо любопитно, санитарните облекла доведоха до куриозен момент в парламента, след като председателя на ВОЛЯ Веселин Марешки и народния представител от парламентарната група на партията Кръстина Таскова се появиха в пленарната зала, облечени в изцяло санитарни костюми, последва бурна реакция на БСП. Вижте повече. Депутатите от ВОЛЯ Веселин Марешки и Кръстина Таскова се появиха на работа в пълна карантинна екипировка. Те събраха всички погледи в пленарната зала. Освен маски и ръкавици, двамата носеха и специални защитни костюми и предпазни очила. Това предизвика гнева на депутати от левицата. Валерий Жаблянов излезе на парламентарната трибуна и поиска двамата да бъдат отстранени от заседанието с мотива, че допълнително нагнетяват обстановката. Моля да помолите колегите, които са прекалили с санитарните изисквания, да напуснат залата, да се преоблекат във вида, в който би следвало да заседава върховния орган на републиката. В този вид, в който са допуснати колегите в залата, считам, че е несериозно, че отношението към българските граждани, към българския избирател не може да търпи подобно поведение, независимо дали е на народни представители, на който и да било официален представител на държавната власт. Ако може да махнете маската, за да могат колегите да ви познаят, заповядайте. Колеги, моля за тишина. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, в тези дни, в които цяла България е вперила поглед в това, техните народни избраници, а не богоизбраните, избраниците на народа, какъв пример дават, ние, за съжаление, даваме най-отвратителния пример. Във всички новини, докато пътувах към Народното събрание, се говореше, че единствените места, предавайки директно от Столипиново, единствените места, където не се спазва закона, процедурите и заповедта на генерал-майор, професор, доктор Мутафчийски, да сме на 2 метра един от друг,
да не се скупчваме, това са Столипиново и българския парламент. Затова процедурата, която ние пък предлагаме, е всички да вземат необходимите мерки, за да бъдат безопасни за себе си, за нас, за своите роднини и близки и за целия български народ. Страстите успокои председателят на парламента Цвета Караянчева. Тя увери, че се взимат всички необходими санитарни мерки за хигиена в сградата. Това беше най-важното от днешния дълъг парламентарен ден към студиото. Заприян Запрянов, благодарим ти. Лекарство срещу малария има положителен ефект при пациенти с COVID-19. Това стана ясно на среща при премиера Бойко Борисов. Става въпрос за медикамента хлороквин, който се произвежда на хининова основа. Според националния консултант по инвазивна кардиология професор Иво Петров, изследвания за медикамента показват, че той оказва намаляващ ефект върху силата на симптомите на коронавируса. Ами всъщност има данни от последните няколко дни, които все по-доказателни стават относно ефекта на хлороквин, който е производна на хинина, относно ефекта при коронавирус. Първите изследвания, разбира се, са започнали от Китай, но в момента има вече данни от проучвания, които са проведени във Франция, като последното наистина обявлението е още от вчера. Аз съм извадил последните публикации, като има една от публикациите е мета-анализ на повече от 10 проучвания и има данни, че класическото антималарийно средство хлороквин има намаляващ силата на симптомите и скъсяващ периода за реконвалесценция при инфекция с коронавирус. Имаме основания на базата на повече от 70 годишен опит с антималарийното средство хлороквин да го осигурим за българското население. По разпореждане на премиера, здравният министър Кирил Ананиев забрани износа на лекарства на хининова основа. Не казваме, че сме намерили лекарство, да не се спекулира. Не казваме, че това е 100% лечение. Но във всички случаи е крачка напред. Има поне положителен ефект. Нали така? За да избегнем всякаква спекулация, че сме намерили лекарство, че лекуваме, че едикост. Това е нещо, което за заболелите дава положителен ефект. Затова Ананиев вече заповедта е факт. Агенцията по лекарства се свърза, ние се свързахме с всички наши производители големи. Към този момент има произведени количества за Украина и Русия. Аналгин хинина като такъв, 12-та година ли е спрян? До обяд Агенцията по лекарства ще си направи съответно борд, ще вземат решение, за да го разрешат. Имаме 35 000 на склад и готовност 250 000 да почнем да произвеждаме. Така че, по ваше разпореждане, кои болници, къде и как. Борисов каза още, че поддържа непрекъснат контакт с китайския си колега Ли Кацян по отношение на възможностите за внос от Китай на лекарството хлороквин. Същевременно икономическият министър Емил Караниколов съобщи, че предстои среща с български производители и представители на Българската академия на науките, на която ще бъдат представени образци на защитни шлемове и филтри за маски, които биха могли да се произвеждат в България. 500 легла в Арена Армеец вече могат да поемат болни от коронавирус. В залата се проведе тренировка по разгръщане на полева болница. За това информира премиерът Бойко Борисов в профила си във Фейсбук. Проверката е препоръчана от Националния оперативен щаб. Заместник началникът на отбраната вице-адмирал Емил Евтимов докладва на министър-председателя хода на провеждането на тренировката. Вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов информира, че в Държавния резерв и Министерството на отбраната са на разположение до 15 000 легла. Студентка, завърнала се от Англия, е вторият човек, дал положителна проба за COVID-19 в Бургас. Под карантина са нови 6 души, които са имали контакт с нея в самолета. Днес местната власт забрани използването на вендинг машини за кафе и топли напитки и засили дезинфекцията по входовете на жилищни блокове и къщи.
Заради безредици в ромската махала, още от вчера в гетата е засилено полицейското присъствие. Задържани са 12 души, които ще бъдат подадени на прокуратурата. От днес дрон с термокамера лети над ромските, труднодостъпни и потенциално опасни гета и ще регистрира лица с по-висока температура. Софтуерът, който е разработен от българска фирма, маркира обектите с GPS координати, прави термоснимки и видеозаснемане. Регистрираме много такива завърнали се лица. Явно все още не са запознати с мерките, които са набелязани. Във вчерашния ден имаме дори случай в квартал Победа. Разрешихме го случая и нека сега тези, които слушат, няма позволя да има безредици. Няма да позволиме хора, които до вчера са били някъде, да нарушат реда и спокойствието на останалите граждани. Засилено е полицейското присъствие, именно в тази посока, нищо по-различно, както за другите обикновени граждани. Да се изпълняват мерките, които са спуснати с заповед на министъра на здравеопазването. Вменено ни е да го контролираме. Спешната болница Пирогов получи в един ден няколко големи дарения, изключително важни за спасяването на човешки живот в борбата с коронавируса. Те са във вид на техника, консумативи и финансови средства. Сред най-големите дарители са депутатът от ДПС Делян Пеевски и компанията Теленор. Пеевски е дарил 11 респираторни апарата, 1000 предпазни костюма и средства за близо 500 000 лева. 200 000 лева е дарението от Теленор за нуждите на лечебното заведение, а Unicredit Булбанк предостави 100 000 лева на болницата. Средства в същия размер връчи и фондация Америка за България. Сред другите дарители са лидерът на Воля Веселин Марешки и кампанията за доброто срещу COVID-19 в България, както и Олимп предпазни екипировки ЕООД, Заболекарския съюз и Столичната лекарска колегия на Съюза. Пореден черен ден с антирекорд за Италия. Броят на починалите само за денонощие е над 620. И така, общо битката с коронавируса загубиха над 4000 души. Заразените пък надхвърлиха 47 000. Още преди два дни страната задмина Китай по смъртни случаи. А с плашещо бързи темпове Испания застава плътно зад Ботуша. Починалите за 24 часа прескочиха психологическата граница от 1000 души. Заразените са близо 20 000. Наред с останалите мерки, властите затвориха всички хотели в страната, като част от тях се превръщат в болници. Германия обсъжда въвеждането на полицейски час в цялата страна. От днес най-голямата провинция Бавария наложи пълна карантина за период от 2 седмици. Отвъд океана в Калифорния цялото 50-милионно население си остава вкъщи, а излизането е позволено само при крайна необходимост. Часове по-късно губернаторът на Нью-Йорк нареди на всички компании от неголяма важност да задължат служителите си да останат у дома. На фона на лошите данни от Европа и Съединените щати, в Китай отчетоха втори ден без местни случаи на новозаразени с COVID-19. Около 40 са заболелите, пристигнали от чужбина. Броят на смъртните случаи също намаля драстично, като здравните власти съобщиха само за 3 нови жертви. Това е всичко по-важно от днес. Спокойна нощ!